какво е бъдещето на онлайн търговията? Моето лично предсказание е, че онлайн търговията ще продължи да функционира дори по-добре от сега и в бъдеще ще става все по-добре и все по-добре. Да стартираш свой собствен бранд е много по-трудно, отколкото да стартираш с вече стока, която някой я продава, някой утвърден бранд, и да заредиш на склад. FBA в Amazon работи все по-добре, FBM работи все по-зле, дропшипинга пък започна да се възобновява и в Amazon дропшипърите пак започнаха да растат като количество. Имаме ни очакване, че сервиса, който AliExpress ще предложи на своите клиенти до няколко години, ще бъде като качество, като скорост и като цена много по-добър от Amazon, така че Джеф Безос може спокойно да излети и да не каца. Какво е бъдещето на онлайн търговията? Много често получавам този въпрос. Какво според вас е бъдещето на онлайн търговията, приятели? Напишете го в коментарите. Ще кажа какво мисля, че ще се случи до година, а до година ще гледаме това видео и ще видим дали съм бил прав. AliExpress, Джак Ма, преди около 2 години обяви, че ще започне създаването на складове в цяла Европа. Това вече е факт. И складовите в цяла Европа започнаха да никнат като гъби. Логистиката се увеличи. Може би си забелязал, ако пазариш от AliExpress, че голяма част от продуктите имат избор на място, откъдето да бъдат доставени. И можем за Европа да избираме Германия, Франция, Чехия. Много често тези продукти започнаха да пристигат с 3-дневна, 4-дневна доставка от Европа на цената на AliExpress. Както знаем, 90% от стоката в Amazon е китайска. Тоест, моето предсказание, моето виждане за бъдещето на онлайн търговията е, че Джак Ма и компанията Alibaba и съответно AliExpress, която е B2C, докато Alibaba е B2B платформа, ще изместят в бъдеще Amazon, защото ще прескочат Amazon, ще имат по-ниската цена и ще имат приблизително същия сервис. Дори имаме ни очаквания, че сервиса, който AliExpress ще предложи на своите клиенти до няколко години, ще бъде като качество, като скорост и като цена много по-добър от Amazon, така че Джеф Безос може спокойно да излети и да не каца. Въпреки че Amazon е много-много богата компания, според мен е силно надценена, AliExpress е силно подценена и в бъдеще компанията на Джак Ма ще се развива. Така че моето лично предсказание е, че онлайн търговията ще продължи да функционира дори по-добре от сега и в бъдеще ще става все по-добре и все по-добре да продаваме онлайн, а AliExpress ще стават все по-качествени, все по-бързи и все по-добре. Докато Amazon вече имат страхотни проблеми, тъй като конкуренцията нараства, структурата им нарасна също много, имаха много проблеми през последните месеци, затягат мерките и спират акаунти, тъй като имат много хора, които лъжат и заради тяхната политика Price Match те вземат парите за поръчените стоки. Поради тази причина много дропшипърите се оплакват, че не могат да пазаруват от Amazon, но нещо много важно, може да използвате алтернативата AutoDS, за която ще намерите първия линк в описанието на това видео. AutoDS пазари вместо вас от Amazon, от eBay, от където се пожелаете, Wayfair, Sears, Kmart, от всякъде, Hayneedle, от всички сайтове над 25 доставчика, предимно за щатите, имат възможност да купуват продуктите вместо вас, така че AutoDS е една страхотна алтернатива. Но нека се върна на темата какво ще стане с бъдещето на онлайн търговията. Вече виждаме разместване в пластовете. Да стартираш свой собствен бранд е много по-трудно, отколкото да стартираш с вече стока, която някой я продава, някой утвърден бранд, и да заредиш на склад. FBA в Amazon работи все по-добре, FBM работи все по-зле, дропшипинга пък започна да се възобновява и в Amazon дропшипърите пак започнаха да растат като количество, тъй като и ние имаме дропшипинг магазини. Изключително често виждам хора, които в Amazon пазаруват и продават обратно в Amazon, т.е. правят дропшипинг от Amazon в Amazon и от това като бизнес се изкарват доста добри пари. Много хора ме питаха, ще направиш ли курс за дропшипинга в Amazon? Не, няма. Няма да направя курс за дропшипинг в Amazon, защото не виждам смисъл. Това не е устойчив бизнес модел. Дропшипинга в Amazon, според мен, отново е временен и отново ще затегнат мерките.
но това временно не се знае дали няма да остане за постоянно и не се знае още колко време ще съществува. Ако имате конкретни въпроси, не забравяйте да ги напишете в коментарите на това видео. Благодаря ви и до скоро! Thank you.